Льолюши, здравейте хора, аз съм Нико и днес ще разказвам някаква история. Да, знам, не съм имал истории от мега много време, затова се завръщаме, като се надявам историята, която се измисля, да бъде хиперяка, да бъде хипер странна и мега яка, отново казвам. Та историята, мен само да се сета да е тази. Историята се случи на 24 май тази година. И в тази история беше, че не знаете как обикновено на 24 май се изпращат 12-то класниците и ние какво да правим, заложават ние в 9 часа да сме там да изпращим 12-то класниците. Както и да е, въпрос е историята как ме валя на 24 май човек. Мисля, че така трябва да се казва и клипа. Валя ме на 24. Не, мокър. Както и да е. Та, целият ден беше мега чил. Нали, купих си карти йоги с гопто. Ходихме до гум, след това запознах се с един човек. Ще питам после дали мога му сложа името в описанието. За участниците също се. Запознах се с нов човек, който е 11-ти клас, се учи в Минния. Какво да кажа още? Взех си йоги карти, тръгнахме към бета, върнахме се от бента. Запознах се с още един човек, който няма да питам дали мога сложа името в описанието. Както и да е. Оттам отихме на паметника, където беше фен срещата и какво познахте? Познайте какво прихме ми? Не това, правихме, играхме Uno, карти Uno, бат. Играхме карти Uno. И трима човека играят карти Uno. Само аз, чаках се колко, един, три, четири, значи 4 човека играят карти, но само аз се да и пускам и съм диджея на купона. Музиката пускам. И се чуваме, бъде. Та, след като се свършихме луно картите, слезаме надолу и се черпихме една така фамилна пица. От 2 таля събирахме за станат 8, защото както и да не ядохме се, напихме се, всичко беше мега чил, мега лит, знаете си, мега чил, бата с четворката, тъпет сме всекъде рад. И след това, къде отидем, до Тимаркет, след това пък отидохме на беседката, където започва цялата история, де факто. Една беседка в парка. Уау. Една беседка в парка, която е много така удобна, много хубава. Мога да си правиш каквото си искаш. Общо зато в нея и така. Тази беседка седиме се ние 4 човека. Обсъждаме си как аз и този от 11 клас, как съвсем скоро ще спим на пеките, както и вече има опит. Подготвя се за спанство по пеките. Ние двамата спим на пеката, другите два гопто и едно момиче. Пускаме музика и се чуваме, чуване на пекалата. Е, колко стана часа? Към 3. Май толкова, ама. Стана към 3 часа и какво да правим? Викаме, ние ще стим още, ама ляк. И извинаваше нещо за капа. Падна гръм на 15 метра от беседката, като се стреснахме и четиримата. Естествено, трима от нас не си го признахме. Защото не трябва да не мое.
Оттам заваля и решихме набегом в италианската пица, която е там на паркинга. Набегом да се скрием първо до Тимаркета, беше първата цел, после от Тимаркета в италианската, там по една лимонада. Седяхме докато евентуално поспре, обаче като как се виждаше, нямаше скоро да спре, така че просто трябваше да се осигури някакъв превоз. Гобето той беше той от мечка, така че щеше да го вземат. Обаче въпросът е, ние тримата как щяхме да се поемем? Еми, пей, аз минах това лева. Както е? Та, просто момиче реши просто да извика баща и с колата, да дойде да ни вземе. Е, общо взето това е цялото история, как буквално от мега слънчево беше мега мъжега, бях по къси панталони и тениска, защото не знаех, че ще ме вали като кучи. Както и да беше много яко, защото се познах с още нов човек. И така, както и да днес се свърши, и всеки по пътя си и така. После пак се видяхме. И ще измисля някаква история за следващия клип. Защото това беше една много кратка история, която се случи на 24 май. И за която се сетих буквално преди няколко минутки. И така. Естествено, ще има и повече истории, така че се надявам да имаме направо повече гледания. И така. Та пичуе, thank you very much, че гледахте това видео. Остат 5%. Часа е 5 часа. Вече гледахте това видео, аз бях Нико. Ще се им в следващия клип, който ще бъде на Clash of Clans и Clash Royale. А те ще бъдат качени утре. Не знам кога ще ги записвам, мога да ги запиша утре и кача. Може да ги запиша сега. Да ги запиша. Запиша. Записа. Ще ги запечатам сега, може би. И ще ги кача утре на завърт. Повече гледахте, аз бях Нико и чао-чао.